Сега ще покажем как се почиства аквариума. Първо, тук има една гъбичка, нормална гъбичка и една четка. И тук имам разни други неща. Една такава лопатка, може би, за чегъртане. И тук това е помпа за изпомпване и филтриране на мръсната вода в една кофа. Работи с така са помпи. Се изсмуква тук мръсния пясък, гарните работи. И после чистата вода се връща в аквариума с тази помпа, която е така се пуска. Вътре има батерии. После ще покажем как става това. И преди да започнем, изключваме всичките консуматори, които са въздушната помпа, термометъра и водната помпа. Лампата оставяме така. И лампата я завъртаме леко надолу да ни свети в очите. И почваме лека по лека да почистваме. Първо с това, да падне грубото и после с тая гъбичка и може би четката, евентуално. Обаче, за да не се пличка водата, защото е много, първо ще източим малко от водата с това нещо. Аквариума се изпразва горе-долу или до половината, или малко под половината, защото вътре има ни бактерии, които са специални и без тях рибите умират. Така работи тази помпа. Слагаме тук и помпим. Така. И после, за да я спрем, просто изваждаме. За да я спрем, просто изваждаме това, да си поемем въздух. И готово. Същия принцип. Водната помпа в аквариума също е хубаво да се почисти филтъра, като тя се сваля тия вакуумните лепки. Просто се сплаква няколко пъти, така хубаво да се почисти филтъра и вътре помпата. Като филтър се сваля по този начин. Това не е филтър, това е филтъра на филтъра де факто. И това е помпата вътре. Това е филтъра. Това нещо също се изважда. Тази перка, в принцип, тя е на магнит и не трупва разни боклуци от доста фин материал. Вътре е хубаво. Тя е така, се слага просто на магнит и се маха по същия начин. И хубаво се почиства също, като се изплаква няколко пъти с вода просто, без препарати.
И след което се връща обратно в аквариума и аквариума се пълни с вода от чешмата. Ако се пълни с вода от чешмата, не се използват препарати за омекотяване. Ако е разработен аквариума и има до това ниво вода, горе-долу, 1/3 от аквариума останала пълна, така се оставя, не се изпразва по-малко от това. И задължително термометъра трябва да е изключен. Ако не другите неща, термометър и помпата задължително трябва да са изключени, като се почиства аквариума, защото иначе термометъра ще изгори, а пък помпата също има такъв риск да изгори. Ако водата в аквариума се пълни за нов аквариум, е хубаво да се използва омекотяващ препарат първите няколко седмици, докато се разработи аквариума. Като, нали, ако не се направи това, най-вероятно рибките ще умрат. Така, за момента този аквариум е доста разработен, така че ако пазим тая вода вътре и вътре в филтъра на водната помпа също има такива бактерии, които са полезни за рибките. Доста по-бързо остава и може да се пълни директно от чешмата, без да се пълнят препарати за омекотяване на водата от чешмата. Сега ще сложим водната помпа, където трябва да бъде. Така, водата, нивото на водата, където е, трябва да бъде над водната помпа и над термометъра. Като водата после като се напълни, трябва да бъде горе-долу 1 пръст и половина под ръба на аквариума, което означава, че водната помпа и термометъра трябва горните части да са им покрити с доста вода, защото тя водата се изпарява с времето, докато стигне време за следващото почистване, така че трябва да планираме за това. Аз водната помпа оставям така леко потъгъл, защото тя се засмуква отдолу мръсната вода и я префилтрира и я качва горе така. И така хубаво развърта вътре в аквариума водата. Като сега тия уредите още няма да ги включваме. Обаче когато се включат в тока, контактите е хубаво да са на по-високо ниво, за да може, където е включено устройството, кабел отдолу да бъде така, да има такава форма отдолу, за да може, ако тук се стича вода, да не стига до контакта, а да се стича долу и да капе на земята евентуално. Това е в случай, че случайно тече вода от аквариума към кабелите, но нали, хубаво е да има такава превентивна мярка, когато се инсталират уредите и самия контакт с тях. Сега ще напълним аквариума с вода от чешмата и общо взето аз пълна по 10 литра в кофата, за да има някакво проследяване колко вода са пълни. Като водата от чешмата са пълни без да слага препарат в момента, защото този аквариум е разработен. Така като допълнение го казвам това, защото ако не е разработен аквариума, тогава трябва да се слагат препарати за омекотяване на водата пред няколко седмици.
за да не умират рибките. Като сега ще използваме тази електрическата помпа да напълним аквариума. И Маркуче аз го поставям в принцип тук отгоре върху нещо, което не е пясъка отдолу или почвата отдолу. В случая това ковчежи, за да може струята, ако е по-силна, да не разваля долу аранжировката на почвата или на пясъка. Общо заето това е като правило, когато се пълни аквариума обаче. Това е само за пълнене тази помпа. Защото вътре няма филтър и ако се използва за почистване, най-вероятно ще се задръсти и после няма да се използва. Сега се върнахме лампата в началната позиция, така свети надолу към растенията и към рибките. Аквариумът е чист и сега ще сложим отгоре тази автоматична хранилка, която е нагласена да храни рибките всеки ден в 8 часа горе-долу. И това им е предостатъчно, даже има много. Рибките трябва да дадат може би един път на 2-3 дни, но за сега е така.